Здравейте! Днес ще покажа как се надуват фолиеви балони. Започвам с ето това, сладурско кученце. Кученцето е готово. Фолиевите балони са много издръжливи. Те могат да радват децата, а и не само децата. Повече от 10 дни надути. След което през отвора, през който току-що надувах балона, може да бъде донадут отново с хели или да бъде надут с въздух. Повечето балони са в по-голям размер и изглеждат като истинска плюшена играчка. Продължавам надуването с лъвче. Лъвчето също е готово. Делфинче с топка. Маша и мечока. Здравейте! Тигъра е готов. Котарака и той е готов. Много внимавам да не го изтърва, защото е 3 метра висок тавана. И трябва много да скачам, за да мога да го хвана после. Цифра 2 е готова. Цифрата 2, златно, също е готова. Завързвам я. Тези балони са малко по-скъпи. Цифрите в случая са на цена 16 лева. Кученицето е 9, Маша и мечока е 9. И повечето останали фигури са по 9 лева. Самите фолиеви балони са по-скъпи и събират доста хели, затова и цената е по-висока. Но за сметка на това са много издръжливи и много атрактивни. Така, балоните са готови. Ето го господин Лъвчо. Делфинче с топка. Балон Happy Birthday. Котенце. Това бал-бал, тигър, Маша и мечока и две цифри, ето златна и детска жирача. В сайта на Party Jack може да погледнете всички тези балони, има ги с подробна информация, колко е голям балона и на каква цена е. Party-jack.com – онлайн магазин за балони и парти услуги.